Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Minecraft Build Battle. Нека видим и каква ще бъде днешната тема. Ами, трябва да направим Teddy Bear. До сега мече не съм правил и май ще се видя във взор. Нека видим какво ще успея да измисля. Така, това ще му бъде едното краченце. Тук ще направим още едно краченце. Ето така, тепело и пухкаво. След което трябва да му направим и краката назад. Оле-ле, това ще бъде наистина дебела мечка. Нищо да е. Мецанчо. Ето така. Ще го оставя кух отвътре, защото иначе ще ми отнеме твърде много време да го построя. Ето така, хайде. Опаля. Тялото му ще бъде малко по-тъничко. Отзад можем да му издокараме една малка опашчица. Ето така. Оу, стана много сладка между другото. Това, което исках да направя да държи мечката, е да речем или сърце, или бурканче мед. Но май ще бъде по-лесно да направя сърце, тъй като има център. Чакайте да го измисля. Ще се получи ли така сърцето? Оле-ле, мале. Такава глупост до сега не бях правил. Може би ако сложа и ето тук. Да, ето така се получи сърчице. Сега трябва да му направя ръцете, които държат съответно сърцето, и нагоре да му издигна тялото. Оле-ле, чакайте. Сега ще го направим по-бързичко. Малко стана като дъска нагоре. Съжалявам, Мечо, но какво да те правя. Ето така да му бъде едната ръка. Леле, направи го уникален направо. Хопаля. Ето тук, супер. Можем да му добавим и малко кафяво. Ето така. Като за пръщчета. И сега трябва да направя само главата. Айде да видим какво ще направим. Оле-ле. Това е най-странната мечка, която някога съм правил. Ако ми прилича на човек, какво мислите? Нищо те, сега като му издокараме устата и ще стане чиста мечка. Ето така. Трябва ни черничко. Или по-скоро да използвам цяло блокче, че така ще бъде твърде малко. Ето такова черно. Муцка. Сега можем да му добавим две очички. Ето тук. Само че, дали да не бъдат от блокчета този път. Секунда. Какви да му бъдат очите? Айде, черни ще ги направя. Да, ето така е супер. И като за финал трябва да му направя само ушички, които аз не знам как ще направя. Оле-ле, мале. Хрумна ми една идея. Ето така. Хопаля. Това блокче само ще го направим в бяло. И готово. Вече има ушички. Нещо сърцето обаче не ми харесва и ще го оголемя малко. Ето така, май е много по-добре. За жалост отзад стана дъска и дайте поне ето това тук да му оправя. Да не му стои толкова плоско. Оле-ле. Това е моят сладък мечопух. Или накратко Teddy Bear. Нека видим какво са направили останалите. Оу, тук имаме много сладка главичка. Това малко ми прилича на зайченце, когато мечето е от дърво. Найс. Следва моето Теди. Я да видим как ще гласуват. Имаме good, legendary, epic. Благодаря ви, хора. Замараха диаманти. Не мога да повярвам, това не ми се беше случвало много време. И това тук е толкова сладко. Ако мога да разбера какво се опитал да направи този човек, ще бъде хубаво. Отново имаме дървено меченце. Следва малко момиченце, което е гушнало Teddy Bear. Ето това тук е могло да стане брутално, само че не е довършено. Как да не го гушна човек? GG, най-накрая спечелих, въпреки че мечето ми не изглежда толкова добре. Имам цели 96 точки. Басно вече спечелих заради сърчицето.
Тъй като знаете колко ви обичам, ще направим още една игра. И ще трябва да правим пингвинче. Което значи, че трябва да направя подът в сняг, възможно най-бързо. Хайде, сега, цветовете, които ще ни трябват са оранжево, черно и бяло. Къде е бялото? Ето това да речем. Започвам с малките му крачка, след което издигаме и тялото. Така, отзад ще му бъде гушата. Много ми е чудно как да му направя тялото. Чакайте бе, той беше черен половината. Всъщност само корема му беше бял. Така че ето това назад мога да го направя с черничко вече. Ето така. Добре, нека му направим ръцете. Едната от там, другата от тук. Оле-ле, стойте, че тотално се обърках. Еднакъв ли го направих, не знам. Добре, сега ще ни трябва розовко за буските. И отпред човката ли, как се нарича, в жълто. Отгоре очите в бяло и всичко останало в черно. Ето така, нашето пингвинче е почти готово. Доста бързо го направих. Трябват ми едни очички само, които да речем нека бъдат в синьо. Не, в синьо е много грозно. По-скоро ще пробвам в черно. Нека видим как ще се получи. Да, така е по-добре. Тази човка мога да издам малко напред обаче, защото седи много 2D. Знаете, че тя му е малко така напред, въпреки че е мъничка. Все пак се личи. Друго нещо, което мога да добавя е да речем една въдица. И ето тук да направя гьолче отстрани с лед, откъдето пингвинчето да лови риба. Чакайте да го направим бързо. Имам време. Айс. Ето така. Добавяме лед. Хопаля. Толкова готино го направих, че ако не спечеля, не знам. Хопаля. Ето така. Тук можем да добавим вода и бързо една въдица и нашето пингвинче да лови риба. Интересно обаче как ще направя въдицата. По-скоро ще я направя легнала на земята. Ще използвам ето това дърво. Ето така. Въпреки че май ще стане несполучливо с него. Леле, бързо да го сменя. Нищо няма да се получи иначе. Ето така. И тук мога да добавя да речем ограда. Не, всъщност ограда няма да стане. Уеб по-скоро. Ето така. Ами, мисля, че стана по-прилично. Въпреки, че пак не стана кой знае колко готино. Не ме е била в правенето на въдици. Просто идеята ми беше да бъде примитивна въдица. Абе, всички ли са направили готини пингвини? И най-накрая един човек да не се е сетил да направи така, че да бъде сняг отдолу. И пингвинът му дори не е готов. Пингвин циклоп, ако сте виждали. Ако не сте, ето ви. Уоу. Този пингвин е уникален, обаче очите му са отвратителни. Просто са бъгнали. Това малко има крака на кокошка. Това ми прича на пътна настилка, ако питате мен. О, толкова е сладко. Този ми прича на нинджа малко. Ето го и моя, нека видим как ще гласува тук. Имаме Legendary, имаме Good, още веднъж Legendary. И Epic, много Legendary-та имам. Изпечелих! Оу, не мога да повярвам! 99 точки е днес, направо изкъртих рибата, хора. Сега вече, ако не са ви харесали моите постройки, не знам. Ако са ви харесали обаче, не забравяйте да струшите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!